обличаме маски. Его, приятели, сега имаме отвара. Малко пих от нея, затова ми стана така. Да. Когато ще пробваме на камък. Слагай маските, бърже. Приятели, Почна да мирише. Тихо. приятели, Поне да го помириш. всеки момент. И сега какво ще стане на камъка? Какво ще стане на камъка? Нещо няма да му има. Ама този камък няколко... Мръдна се, мръдна!